Следващия въпрос е... Секунда. Запиши на видео какво чувстваш към най-добрите си приятели. Хо. Съм отбълня смях. Ами, това е супер тъп въпрос. Нищо лично не се обиждай. Какво може да чуя към най-добрите ми приятели? В принцип, аз имам няколко най-добри приятелки. Най-добри приятели, да. Са супер кочни и много ще ги обичам. Наистина чувствам обич. Обич, доверие, вяра и всеотдайност. Имам много познати, обаче имам супер малко приятели. Хора наистина, които са се доказали, че може да имам доверие, че може да разчитам на тях. Като цяло, да, ако искаш да беше като най-добрите приятели, видим на нов въпрос и да, ще разкажа даже за всеки. Видим конкретно даже ако искаш и така.